Общински съвет, Обединение за Пловдив. Искам да кажа няколко думи преди да дам думата на колегите. Това не е партийна коалиция. Ние не правим партийна коалиция, а се обединяваме и създаваме една истинска дясноцентристка група в Пловдив, която ще работи конструктивно, ще подкрепя добрите решения за развитието на града, но и ще внася предложения, ще отправя питания и категорично ще депозира сигнали, когато има и нередности. Групата е създадена на експертното начало, е водещо също така експертното начало. Всички, които членуваме, са доказани експерти, хора, няма да ги представям, вие по-добре от мен ги познавате дори, всеки в своята сфера. За нас не е важно колко сме на брой, а е важно наистина какви хора се обединяваме.